времена. А сега към една друга история, за съжаление, поредна, подобна, разказваме и днес. Куче от бойна порода нападна жена. Йоркширски териер е нападнатото животно и стопанката му всъщност, докато тя се опитва да си спаси своето куче. Инцидента е станал в края на миналата седмица в столичния квартал Геомилев. Кучето от бойната порода е било вързано уж пред хранителен магазин, но в мига, в който вижда йоркширския териер, се отскубва и започва да го гони. В крайна сметка и кучето, и стопанката са нахапани на няколко места, а собственичката на голямото куче, на кучето нападател, си е тръгнала от мястото на инцидента. Вероника Димитрова ще включим сега. Тя не е сама, а с Християна Милчева, която е пострадалата жена. Рони, добро утро. Добро утро. Добро утро, да, всичко се случва тук пред този хранителен магазин в столичния квартал Геомилев на няколко метра от Плиска. Ето е Християна и нейното куче, може да видите и ръката на Християна. Добро утро, разкажете ни кога и какво се случи. Инцидентът се случи в четвъртък по обяд. Това е обикновения маршрут, по който разхождам кучето си от 5 години. Идвах тук по улица Никола Обрешков, когато видях тук на това дърво завързано кучето, което... Каква порода, нека да уточним? Не мога да определя със точност породата, тъй като стреса, който преживях, беше огромен, но със сигурност беше едро куче от бойните породи, според мен. Наистина не мога да кажа конкретно. Стопанката му е пазарувала в този момент? Да, кучето беше вързано само пред магазина тук. Видях, че зае нападателна поза и реших да пресъка на отсрещния тротуар. В момента, в който вече преминах по улицата, той скочи измежду колите, захвана кучето ми за якето, ето го, с това беше, което откъсна го от повода, на който го водех, и го повлаче по улицата. Вие реагирахте логично, опитахте се на да момента, го спаси. Да, на момента се хвърлих, за да го изтръгна от захапката на това куче и го предпазих с лявата си ръка, при което кучето вече се захвърли върху дясната ми ръка и увисна на нея. Тя е доста отекла вашата ръка. На колко места ви ръха? Ами многобройни са раните, аз все още не съм ги виждала, когато ходя на превръзките и като още изпитвам страх, но са многобройни, трудно движа пръстите си. И кучето на колко места е нахапано? Кучето има, слава Богу и благодаря, че с малки поражения, но клепача тук в трахеята му е наранена. Опашката. Това е първоначално на ветеринарния лекар. Тук има в този момент много хора, това започнахте да казвате, да, които се опитват да ви помогнат как? Първоначално, понеже бяха страшно силни писъците от кучето ми в момента на нападение, съответно и моите, от магазина изкочи един мъж, млад, който се притече на помощ. След него излетя и жената, млада жена. По-късно разбрах, че е стопанка на кучето, които се опитаха всячески да го овладеят и да го завържат. Аз моментално, вече в момента, в който бях спасила кучето, се скрих в съседния магазин. Видях, че тяхното куче е вързано и излезнах, за да тръгна да се прибирам. То отново се отскубна и тръгна отново да не напада. Втория път пак ли е било вързано тук? Не, втория път тя го държеше, но то се отскубна отново от нея. Аз продължих нагоре по улицата. Тогава хора други се притекоха на помощ, направиха жив щит около мен и ме прибраха в един от входовете на съседната кооперация. Докато се успокоя, един от мъжете, които беше около мен, се оказа ветеринарен лекар и ми всъщност оказа първа помощ, предложи да прегледа кучето, да види в какво състояние, тъй като ръката ми беше обляна в кръв, съответно и по кучето имаше много кръв и не знаеше кръвта дали е от мен или от наранявания по кучето. Стопанката на въпросното куче, как реагира? Върна ли се? Потърси ли ви последствие? Не ме е потърсила. Мисля, че тя успя втория път да го овладее, да го завърже и повече не я видях. Аз стоях в хода, докато кучето бъде овладяно и вързано. Бяха се обадили очевидци на 112, които искаха помощ. Дадох показания и по най-бързия начин се придвижих към ветеринарна клиника и съответно и за мен да се окаже помощ.
може да се обърнете към стопанката на въпросното куче. Вие сте преживели огромен стрес. Аз, да, раните физическите ще минат, емоционалния и психическия стрес са много силни. Искам само да от морален дълг и социална ангажираност да предпазя всички живеещи в квартала и не искам такива случки да има в следващ път, защото минават деца. Това е район, който е свързан с училище. Много хора има и притеснението ми е да не се случва такава агресия следващ път. Трябва ли е да има намордник въпросното? Мисля да. Вие не може да прецените на каква възраст? Не мога да преценя. Аз единственото по време на инцидента не мога да преценя и колко време продължи. Очите ми бяха само в диапазона да гледам кучето къде се намира и в каква близост е до мен, защото то наистина се държеше като полудяло. Въпросът е, че много хора са станали свидетели. Да. Ако е необходимо, ще ви съдействат и са писали във Фейсбук колко страшно. Точно така, да. Имаше много коментари. Аз направих публичен пост в групата на квартал Геомилев. Получих много съпричастност. Имаше непознати хора за мен, които написаха, че са били свидетели, колко зловещо и страшно е било. Не мога да кажа за стопанката на кучето. Разчитаме да ви потърси. Да. Надявам се. Аз съм благодарна. Още веднъж казвам, че и двамата сме добре и че физически ще се оправиме. Дано и шока да мине по-бързо. Много ви благодаря. Извинявай, полицията няма ли никакво отношение към подобни ситуации или разчитаме собственичката сама да се обади, някой съсед правещ жив щит или друг пък ветеринар да оказва първа помощ? Полицията не участва ли по принцип в такива нападения, за които по закон би следвало да се носи отговорност за този, който оставя без надзор животното, административна и наказателна, за това, че е без намордник, за това, че не остава да окаже първа помощ? Питам се, каква е разликата между това да блъснеш човек на улицата и да избяга с колата си и този случай? Подаден е сигнал до полицията и се очаква резултат съответно. И да. Общината съответно всъщност да вземе мерки, ако е необходимо. Да, надявам се още в деня на инцидента, след като ни беше оказана медицинска помощ и на мен и на него. Вие казахте, че е подаден сигнал. Да, в първо районно е подадена жалба. Очакваме резултати и от полицията. Да, надявам се институциите да си свършат работата. Благодарим ти и ние. Не може да е чак толкова сложно от четвъртък, днес е понеделник, да стигнеш до стопанина. Още повече, че със сигурност има и камери в района, които също могат да се прегледат. Стига някой обаче да погледне на този инцидент като на нещо сериозно, иначе бързо възстановяване на Хриси. Оказва се, че познаваме двамата с Виктор, така че дано бързо да се възстанови. А към онази дама, която се опитват да намерят в момента, извиняйте, но дори и едно най-елементарно човешко отношение да отидеш да видиш как е човек, да му помогнеш, да се извиниш, също върши работа. Аз, понеже не разчитам на това, агресивното куче, затова се обръщам към полицията. Няма намордник, оставаш го пред магазина, явно не е добре вързано. Оттам нататък дори и най-елементарното да направиш, пак би било по-добре, отколкото си не тръгнеш можем да от на мястото. Това, за съжаление.